Чакай, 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 чакай. Емо! Тук стой горе. Чакай мене! Айде, качите се горе да се подредите. Емо! Ела насам. Старт! Румен, стига си падал, бе, татко, бе. Ало? Ало? С мама. Ало? Не, ти какво ми се обаждаш да ми кажеш да те чакам на телефона? Като си готов да говориш, ми изведнъж. Добре, сега какво трябва да държа? Това е, чао.